Здравейте, приятели, днес ще играме криница и сега почваме да играме. Днес ще брои Мето Димитров. Хора, започваме и Тишко започва да брои. Давайте, хора! Има кола. Трябва да отидем някъде към нас. Леко! За начало мисля да се скрием зад колите, хора. Сега, хора, мисля да се скрия. Ето тук, виждате зад нашите две коли. Няма да гледате номера, не може. И се криеме. Не знам как да обърнах камерата, извинявам се. И не можете да гледате просто. Просто не знам как да обърна. Седиме и чакаме. Пак ви казвам, ето, стана доста топло. ФНРЛ. Абонирайте се, хора. Който е за Меси да се абонира. Който е за Роналдо да хареса видеото. Много ви моля. И така, играме криница. Днеска ще играме Brawl Stars и FC Mobile. Така че абонирайте се, за да не изпуснете. Когато стигна 50 абоната, ще пускам и лайфове. И лайф. Така че абонирайте и харесайте видеото. Много ви благодаря. Имам 158 харесвания за 3 дена. Много ви благодаря. Не са точно 3, ама 3 дена, така се казва. И така. Сега чакаме. Ето, хора, играхме. Играме. И просто, хора, чакаме. Извинете, ако нали не ме виждате от слънцето. Ето, вече ме виждате, май, не знам. Дано да ме виждате. И така, чакаме си. Мисля да отида малко по-напред, да рискувам. Идват хора, идват хора, идват. Хората идват, хора. Хората идват. Виждате, хора, в каква среда съм. Аз живея в квартал Филиповци, но наистина не съм като тях. Гледаме тук през огледалото на колата. И старая дори са отборниците да ме видят, защото иначе ще ми издадат. Няма ли никой? Димитър Илиев казва, че тук няма никой. Не е споко. Ето го Сашо. Здравейте, хора. Ето го Сашо. Здравейте. Брат, няма никой тук, бе. Тук е как си, брат? Тръгваме да рискуваме. О, не. Хората идват. Хора идва насам. Хора идва. Хора идва. Не знам дали ме виждате, дано да ме виждате. Вече буквално от 4 минути. И се надявам да не ме откриете и просто да спечеля. Ето, май сега ме виждате, скрих слънцето колкото мога. Пак са. Ето, май така ме виждате, не знам, виждате ме, да. И мисля пак да рискувам. Не бе, това тъпо слънце, бате. Хора, майда. Хора, давайте, хора, давайте. Не, хора, не можах. Ама тя другите... Няма, хора, не успяхме. Хора, давайте. Не, аз съм тук. Здравейте, хора.
И мисля да пуснем на пауза. Здравейте! И както разбрахте, мене ме откриха. Абонирайте се, пак казвам, за канала на. Аз казвам Тоди. Абонирайте се за Сашо да Неймар. Сашо Д. Неймар. На английски хора. Дайте лайк, харесвайте нашите видеа. Аз така да се крия за това отивам. Видявай го. Кой ти спира? Сега отивам аз да намеря скривалището. Къде е Мите? Хора, току-що открихме скривалището на Тишко. Мале, видете Тишко. Тишко, видяте, излизай, Тишко! Видете? Мале, Тишко, къде си бил? Хора откриха и Тишко. Да, само Мите. Остава само Мите. Остана само Мите. И той нагоре. Кой е първи? Иван, кой е първи запил? Ами мене. Така че... Значи ако не открие Митето. Иван, това Митето е там нагоре. Не, лъже. Не, капитана, колко ли са тази сокове? Хора, и аз видях Мите. Може ли един майка ми тук долу прихвата камъчки? Давай! Давай там! Давай! Давай! Ето го, хора! Ето го, Митето! Ето го! Ето го, хора! Хора! Не знам дали го видяхте, но ето... Така че... Чакаме следващия. Здравейте, хора! Пускаме на 3 и почваме. 1, 2, 3, старт! Добре, айде. Ама трябва да гледам камерата, така ще съм. Здравейте. И продължаваме към следващия рунд. Просто хора така някак се телепортираме, защото пускам на пауза, защото не искам да... Защото ние си говорим, де факто... Това слънце, не играме криница и просто нали пускам на пауза и пускам когато играме криница. Така пара. Ето, защото виждате ли как се появява слънцето, а не трябва. И как трябва да съм, така ли? Така е супер, така е супер. И едно момче ни каза и почваме, хора. Така, първо мисля да отидем нагоре, не знам, но нещо ми каза, че има някой нагоре. Нещо просто доста ми казва, че има някой нагоре, но не мога да знам. Нещо караме баламослът, така че отивам надолу. Нещо караме баламослът, няма никой. Видях Тишко! Видях Тишко! Не! Не! Хора, не! Това не е било Тишко! Това е било Мето! Хора, Сашо мислеше, че е Тишко. Аз стигнах от тук. От тук. Добре, ясно. Хора, доста е трудно. Не, лесно. Така че продължаваме, хора. Кой е това? Кой е това? Кой е това, бе? Бебах Иван, хора! Не! Не! Добре, помня, ще заплюя Иван! Пуза Иван! Хора, ето заплюх Иван! Сега само Тишко. Остана Тишко. Сашо, видя Сашо Иван, но Мите излезна. Да, хора. Обаче Аз мисля, че Тишко още е там, не знам. Няма никой май. Определено няма никой. Така че, хора, отиваме на долу. Не! Хора, не! Аз не заплюх, Карл ме дръпна. Не се зачита. Карл ме дръпна. Тишко. Не си ти виновен. Карл е виновен. Аз го заплюх. Хора, си имам 9%. Още малко, още малко. Така че, ето хора, сега броим Митето. Отиваме да се криеме, хора. Отиваме да се криеме. Но аз мисля да се забързам. Аз мисля, хора, да се забързам. Беги, бе. Беги, бе. Хора, пак се върнах на старото ми място. И се крием. Кажете здрасти на Бога.
тук има някакви мангали. Казах ли ви къде живея? Ето, вие сега, ако искате, тук ще видяхте, така че. Така. Ето го. Пеки, бе, пеките. Дали са файно? Пеки, бе. Дайте. И... Искам този рунд да спечеля, защото съм спечелил хора само един рунд. И този рунд даже, не, 2 рунда съм спечелил. Имам 3 точки, не? Имам 2 рунда съм спечелил. И накрая ще определим кой спечелил. Така че отивам. Не, хора няма да рискувам, защото то, дето бори името, Димитър Илиев, е много бърз и не искам да рискувам. Аз и той сме най-бързите, но той е малко по-бърз от мене. Щях да падна, затова стане така. Така че, но не, аз не съм жена, аз отивам да ковам напред. Само да не ме види бате, защото ако ме види, става много гадно. Хора, той търси по-натам. Той търси към Цецо. Той отива нагоре. Обаче е доста близо до мястото, дето се заплюхна. Така че не мисля хора да такова. Мисля да се върнем на старото място. Отивам си на старото място. Хора, има още около 10 минути и спираме криницата. След това аз ще влогвам пак, но като се прибера, ще игра на Brawl Stars и FC. Дано ме виждате, не знам дали ме виждате. Хора, мисля да отидем напред. Мисля хора просто да отидем напред. Ама пристъпвам леко и гледам през стъклата на колите, за да не ме излезна от никъде. Сега така както по принцип да ги правим. Цак. Хора, тичаме! Няма помощ, ще ме заплюе! Казах ли ви? Много е бърз. Просто не мога, много е бърз. Ето го, Димитър Илиев. Двама! Остава тишко, Иван. Хора, просто не мога. Иван е надолу, аз заклевам. Аз ще Няма, хора. Открихме. Имаха Иван и Тишко и аз знам къде са. Аз знам къде са. Хора, Тишко е малко тъпичък, буквално излезе срещу мите. Да. Така че той е тъп. Тихо бе, типа си тъп. Бе, за 3 дена 21 абоната. Много ви благодаря хора за тия, които са се абонирали. Хора, ето го и Иван и митето заплю. Извинете. може би Ето, по-късно ще заплю. довиждане, хора. И чао хора, това беше края на криницата, така че чао мои верни фенове.